Тази песен е направена от Едуар Мюзик. Поздравай от Сантино Калашника за неговите деца, за Асен и Диана. Много пъти съм падал, много пъти съм ставал. Имал дни, в които съм нямал сили, но винаги съм имал една причина. Вие двамата, Асен, Диана. За вас, татко Сантино Калашника, легендата ще продължава. Сутрин тръгвам рано, още спите, с умора в очите, но за вас се усмихвам. Работя до късно, ден след ден, за да има утре нещо по-добро за вас. Не е лесно, много пъти ме е боляло. Имало дни, когато всичко ми е тежало, но щом си спомня за вашите лица, пак намирам сили да вървя. Не ми трябва да съм богат, не ми трябва целият свят. Искам само вие да сте добре. Това е всичко за татко, това е моето сърце. Асен и Диана, за вас се мъча, За вас работя, за вас не се връщам. И през огън да трябва да мина, ще мина, щом сте ми вие причина. Асен и Диана, две деца, две мечти. Вие сте светлината в моите тъмни дни. Татко Сантино може да е уморен, но за вас ще се бори до последния ден. Имало е вечери без сън, с много мисли и с тежък гръб, сметки, грижи, труд и страх, но за вашето бъдеще не се отказа. Понякога съм крил сълзите си, за да не видите болката в очите ми, защото татко трябва да е силен, дори когато отвътре разбие. Ако животът пак ме удари, щана ще стисна зъби, няма да се предам, защото две малки сърца ме чакат и тяхната любов ме връща към живота. Асен и Диана, за вас се мъча, за вас работя, за вас не се връщам. И през огън да трябва да мина, ще мина, щом сте ми вие причина. Асен и Диана, две деца, две мечти. Вие сте светлината в моите тъмни дни. Татко Сантино може да е уморен, но за вас ще се бори до последния ден. Много емоционално. Един ден ще поръснете и може би ще разберете защо татко толкова е работил, защо е мълчал, когато преоболял, защо е ставал всяка сутрин и пак е тръгвал не за себе си, за вас. Асен, Диана, чуйте татко сега, вие сте най-голямата му мечта. И колкото тежък да е този живот, за вас ще има сили и за още един ден. Нека всички знаят, Сантино не се предава.